И сега в студиото и пред вас е господин Симеон Славчев. Добър вечер. Добър вечер, здравейте. Благодаря ви за това, че приехте поканата. Отдавна имаме намерение да се срещнем с вас, но като че ли последните два дни ни дадоха още по-сериозен повод да поговорим за бъдещето на България. Учредител и председател на политическа партия МИР, морал, инициативност и родолюбие. Съчетавате три доста интересни тези. Вашата кариера като политик, струва ми се, започна през 2015 година, да, като общински съветник в Столичния съвет. Точно и преди да поговорим за политиката, тъй като вие бяхте човека, който искаше премахването на паркинга пред храм паметника Александър Невски, днес прочетох една новина, тя е от Столичния общински съвет. Председателят Георгиев е казал, че от 1 януари 2023 година, 1 декември 2023 година се спира движението на всички стари автомобили в центъра на столицата. Добра новина. Аз ви благодаря, че вършате лентата така няколко години назад, защото каузата, за която направихме за премахването на незаконния паркинг пред храм паметникът Александър Невски, спомняте си, тогава масово там паркираха автобуси, да, абсолютно незаконно, едно доказателство, че когато обществото и политиците се обединят, се постига всяка една кауза. Тогава, да, бях изразител на тази обществена кауза в Столичния общински съвет и успяхме да премахнем с общи съвместни усилия. Да, имахте още една кауза, изграждането на завода за боклуци в центъра на столицата. Да, срещу изграждането на завода. И каузата е борбата срещу него. Да. Това също е едно доказателство как политически противници, идеологически в това число, могат да бъдат обвинени в общ доклад, когато става въпрос за една кауза, каквато е чистия въздух на София, защото и тогава блокирахме, между другото, изграждането на такъв тип завод. Той все още не е изграден и слава Богу. И тогава тезата ни беше да се анализират абсолютно всички възможности такъв тип завод да се направи извън София и то, забележете, не да се изгарят отпадъци, отпадъците да се газифицират, през газифицирането на отпадъци да се изгражда, да се прави гориво, биогориво за градския транспорт. Представете си, целият градски транспорт може да бъде абсолютно безплатен, горивото за градския транспорт на София през отпадъците. За партията ще поговорим малко по-късно, но сега за някои новини, които дойдоха от съботния и неделния ден. Господин Костадин Паскалев каза, че в края на месеца се събира една група, която да обсъди състоянието на Българската социалистическа партия и да се вземат решения. Беше спомената и вашата партия, и вашето име в това интервю. Само една корекция, не състоянието на Българската социалистическа партия, а състоянието на лявото пространство, на лявото въобще в България. Той има ли други представители на лявото? Има, разбира се. Има доста политически партии, формации, да, доста леви хора, които не препознават БСП като социалистическа партия и като лява партия. Защото виждате напоследък какво се случва с БСП. Но искам да ви кажа, да, господин Паскалев се обади, има отправена покана както към партия МИР, тя поканата дори днес официално пристигна, даже буквално преди вляза във вашето студио, дойде поканата. Поканата е за един свободен разговор. Какво представлява лявото в България и какво трябва да представлява лявото в България? Приехме такъв тип покана не за друго, защото диалог винаги трябва да има. Но когато се прави едно обединение, то трябва да бъде на принципна основа. Какво представлява лявото в България? Лявото в България и лявото въобще по света на първо място е морала. Вие казахте, започнахте с така, какво представлява партия МИР. Морал, инициативност, родолюбие. Смятаме, че точно тези три думи, същината на тези три думи, запълват лявото пространство и със същината на лявото пространство. Така че предстои един откровен разговор. И най-вече това, което изразих аз като председател на партия МИР, че е необходимо на първо място да се направят конкретни приоритети, около които да се обединим, защото в политиката е доказано, че 2 плюс 2 не прави 4, някой път 2 плюс 2 прави минус 1 и това е доказано. Вие подкрепяте ли идеята за по-бърз конгрес на БСП? Вътрешно партийните неща на БСП са си тяхна работа. Да. Аз нямам отношение към тях, нито партия МИР. Факт е, че БСП е в страхотна криза.
Факт е, че БСП не може да продължи по начина, по който продължава. И аз тук, понеже споменахте левицата, аз произхождам реално от левицата. Бях един от младежките лидери на БСП преди време. Напуснах 2013 година и то защото носещия стълб на тази партия морала беше сринат до основи. Спомнят и с тогава 2013 година БСП предложи Делян Певски за шеф на ДАНС. Да. И редица неща се случиха, които така вдигнаха българското общество. БСП все още не може да се възстанови от така и много трудно би възстановила моралния стъп, който събореха до основи. Добре, тъй като заговорихме за БСП, според вас, господин Славчев, възможно ли е третия мандат да отиде в БСП? Според мен абсолютно реалистично третия мандат да отиде в БСП. Аз смятам, че президентът Радев е абсолютно последователен в тези си действия. Спомнете си предишните два пъти, когато той даваше третия мандат, точно отиде в БСП и то с ясния мотив, че така БСП са така четвъртата тогава, сега петата политическа партия. Аз смятам, че абсолютно реалистично третия мандат да отиде пред тях. Има и още нещо, че днес на срещата с Демократична България господин президент така влезе в един много сериозен спор с Христо Иванов и останалите представители на партията, които бяха там. Радев нарече, сега искам да го цитирам, Демократична България кохорта путинофили под прикритие. И обяви, че ще даде третият мандат след нова година. Може би право на позицията на президента Радев да не бърза с мандатите. Аз приветствам това негово решение. Не за друго, защото политическите партии в Народното събрание е очевидно, че не могат да се разберат. Те не водят диалог. Дори времето, което президента Радев им дава с това протакване така на мандатите, което е конституционно негово право, между друго и правомощие. Първо сега се провеждат консултациите, много добре знаете. Вече след връчването на първия мандат почва да тече конституционният срок. Но политическите партии, за огромно съжаление, в сегашното Народно събрание, пък и в предходните Народни събрания, те гонят личния си и тясно партийният си интерес, а не обществения. Тоест, крайно време политическите партии да осъзнаят, че под тази спирала не може повече да България да върви, да тласкат България към тази спирала. Добре. Очевидно е, че вкараха България в икономическа криза. И очевидно е най-вече, че вкараха България в моралната криза. И тук, когато говорим за обединение може би в лявото пространство или обединение въобще на организации, е да изкараме морала като основен принцип и основна ценност. Между другото, слушам, да. Днеска е един от най-хубавите християнски празници. Използвам възможността, да, Ден на християнското семейство, на християнската православна младеж. Използвам възможността да поздравя всички български семейства, да им пожелая здраве, мир и благоденствие. И семейството е основният градивен елемент на българското общество, което е съхранило България през всички тези трудни години. Силно се надявам, че това, което идва от Европа, така реченото джендърство и така речената Истанбулска конвенция, няма да позволим да съборят най-основния градивен елемент на българско общество, българско семейство. Това е много хубаво, което казвате, но аз искам да ви помоля да коментирате и връщам се пак към днешната среща, защото струва ми се, че президента Радев като че ли раздели нацията на кохорти. Хората около мен, моята кохорта, другите всички останали, другата, до кога ще се делим? Не бива повече да се делим. Крайно време е борското общество 32 години 30, само това. 33 години. Или 3 вече, 33 да. години, на съжаление, борското общество само се разделя. Mm-hmm. Бяхме разделени на сини, на червени, на русофили, русофови, всякакви, лескарици, секари. Крайно време е борското общество и ние от партия МИР постоянно призоваваме за това и сме радетели това и даваме личен пример ежедневен с това, да намерим допирните точки. Защото винаги, когато търсим разделителните или, както е модерно сега се казва, червените линии, винаги ще ги намерим. Mm-hmm. Крайно време е да седнем и да намерим допирните точки помежду си. Защото България в момента има нужда буквално от единение и между другото, тук също ще спомена нещо много важно, което е доказателство, че когато българският народ е единен, той винаги така печели и винаги успява да постигне крайната си цел с Сашко, изгубеното да. Момче от Перник. Тогава, когато българският народ обедини усилия,
която хиляди доброволци излязаха, институциите, абсолютно всички действаха координирано. Българските граждани в къщи се молиха да бъде намерен по-бързо Сашко. Тази цялата енергия прелява в едно действие и Сашко беше намерен. Вие сте прав, защото не можем да градим бъдеще на базата на разединението, а на базата на обединяване, както стана със случая Сашко, който вие цитирате. Точно така. Примерите са много, но затова подчертавам, че крайно време българските граждани, българските политици и политически партии да осъзнаят това, че не може повече да вървим по този начин разделени. Крайно време е да седнем да определим кои са приоритетите, политиките, допирните точки, които ни обединяват. И това, което се случва днес и в президентството, това, което цитирате и вие, не бих... Искам да го повтарям, защото ние го излъчихме преди малко разговора. Бих го одобрил, защото в политиката в момента, за огромно съжаление, липсват държавници. Липсват държавническо поведение, отговорно национално поведение, защото проблемите на България и на българските граждани, те са много. С вас тук 5 дена да правим предаване, няма да ни стигне да споменаваме проблемите и така какви биха възможни те решения, но е крайно време политиците да осъзнаят, че България се нуждае от държавници, от държавнически подход и поведение. Но дали ще ги открием в скоро време, защото ето президента каза, че до края на годината едва ли ще връча този мандат. Но да така обсъдим и другите варианти. Възможно ли е според вас ГЕРБ да съставят правителство? Има една анкета днес, но те с така много минимални шансове им дават. Със своите действия и бездействия последните 12 години ГЕРБ се превърна в токсична партия, т.е. никой не иска да участва в едно управление с нея или който участва в управление с нея, след това бива изхвърлен от политическата сцена и отива в политическото набитие, така се каже. Така че вероятността ГЕРБ да състави правителство е минимална. Също важи за така наречената продължаваме промяната или както хората ги наричат вече продължаваме подмяната, защото те също доказаха, че само с един пиар лъскав не може да се управлява държава, да трябват реални действия, реална експертиза, нещо, което за огромно съжаление колегите не притежават. И съвсем закономерно се върви към предсрочни парламентарни избори. Отново казвам, споделям мнението на президента, че по-бавно връчва мандатите, за да може да се избегне предсрочните парламентарни избори да бъдат в зимата. Тоест, те да отидат към средата на март. След връчването, нали така? На първи и на втория, но на третия вече няма срок. Конституцията за третия мандат не дава срок. Там, т.е. може да бъде и след месец върнат без значение успешно реализиран или не третия мандат. Но е важно Народното събрание да не бъде разпускано преди 15 януари, за да може, тъй като Конституцията е ясна, до 60 дни след разпускането на Народното събрание, трябва да се проведат предсрочни парламентарни избори, т.е. да се отиде към датата 12 март на предсрочни парламентарни избори, която много хора вече времето... споменават тази дата. Тя е реалистичната дата. Но сигурно се надявам, че до тогава българското общество ще узре за това, което с вас и тук си говорим, и да заложи този път на друг подход в политиката. Между другото, не прави чест на колегите в Народното събрание и най-вече на БСП, че върнаха картината бюлетина. Между другото, тя все още не е върната и аз призовавам от тук от вашето студио. Вие бяхте един от инициаторите за въвеждането на машинно гласуване. Точно така, и да. Политическа партия МИР се пребори за машинното гласуване. И това връщане на хартиената бюлетина къде ни връща? Връщани в зала Арена Армеец с чувалите, с хората, които спяха по пейките там, хората, които препадаха там 48 часа арестувани, така да се каже, образно в зала Арена Армеец. Вижте, го трябва да кажем сериозно с някои изречение. Връщането на хартиената бюлетина означава манипулации на изборите. Аз с едно изречение ще ви опиша какво представлява машинното гласуване и защо. Слушаме ви, да. И защо Централната избирателна комисия и политическите партии не реализираха истинското машинно гласуване. Защото машинното гласуване има 4 защити. Най-важната защита е, когато се изкарва машинния протокол. Той съдържа абсолютно всички данни, които съдържа целият изборен процес. Този машинен протокол, забележете, с едни методически указания на ЦИК, накараха секционните избирателни комисии да го преписват ръчно.
Каква да. Е логиката, питам аз, един машинен протокол се приписва ръчно. Тук се обезмисли изцяло машинното гласуване и се даде възможност за волни или неволни грешки в протоколите, т.е. за подмяна на вота на български граждани. Сега през връщането на хартиената бюлетина ще стане абсолютно същото нещо и освен чувалите, ще наблюдаваме и следното нещо, огромен брой невалидни бюлетини. Вие го бяхте изчислили, че в рамките на 30-40 до минута, секунди, може да се гласува. Максимум. Да. Дори човек, който не е пипал никакво електронно устройство през живота си, направихме такъв експеримент пред Министерски съвет, тогава, когато направихме и палатковия лагер с искането за въвеждането на машинното гласуване, подчертавам дебело. Машинното гласуване, ако се реализира по начина, по който е замислен, много трудно би се пробил, да не кажа почти невъзможно, защото има 4 защити и много важен пункт е, тук различни хора се упражняват по темата, машините не са свързани с интернет, т.е. няма как някой да хакне съответната машина. Хартината бюлетина и тук хартината коалиция БСП, да. ГЕРБ и ДПС ни връщат в едни стари времена забравени, когато имаше хаоса в изборния процес и също подчертавам. Произвеждането на изборите, провеждането на изборите е част от националната сигурност на България, защото през избори се качват или свалят съответните правителства и от тях пък зависи какъв ще бъде живота на българските граждани в краткосрочен и дългосрочен план. Добре, защо толкова бързо? Никой не говореше до преди 4-5 месеца, че пак ще се наложи да имаме спорове около хартиената бюлетина. Абсолютно сте прав. Първо, това не е основният проблем на българското общество. Основният проблем Второ, е, той не е един, те са много. Те да. Са много. Това, което си говорихме с вас. Второ, не може след всички видови избори да променяме изборния кодекс, изборния закон. Защото трябва време, технологично време дори, даден закон или даден механизъм да слегне. Хората свикнаха с машинното гласуване. И също много важен пункт, тъй като основната теза на колегите от БСП е, че машинното гласуване е свалило, намалило активността, изборната активност. Не. Колегите от БСП... Активността намалиха други проблеми. Проблемите, основната активност е намалиха действията и бездействията на всички политически партии и политически субекти, които управляваха в страната през последните 33 години. Ясно и категорично трябва да го кажем. Не хартината бюлетина, не машинното гласуване ще вдигнат избирателната активност. Нормално ли е според вас след 18-часово заседание да се вземат нормални решения? Категорично не, още повече, че трябва широк анализ. Да. И също много важен пункт. Защо през изборния кодекс се закрива Обществения съвет към Централната избирателна комисия? Може, този, който върнат, беше, да. Този, който беше експертен съвет, защото там освен обществени организации, там имаше много експерти, които даваха правилните... Той не беше и разход правил... на държавата, да категорично, го кажем. Да, да. Категорично. Така че това е едно доказателство, че колегите от така наречената хартиена коалиция така целят, може би, служебна победа на следващите избори. Ете казват с Мадуровки, въпреки че на мен ми се струва, че това е доста неправилно да обиждаме един президент, един ръководител на държавата. Не ни прави чест първото и второ, самия Бойко Борисов поръча тези машини. Така че, ли? Абсолютно. Правителството на Бойко Борисов поръча тези 2013-та машини. 2013-та някъде беше, някъде там или по-рано. Това бяха първите машини 2019-та година, когато политическа партия Мир направи своя граждански и политически протест пред Министерски съвет. Това се заговори много преди да, това. Да, но машините, които сега са в изборния процес, са проведени в обществената поръчка. Добре, по за да управлението ги поръча тогава това правителство, не е ли направило необходимите изследвания, необходимите анализи, дали тези машини могат да вършат работа в България? По думите на Бойко Борисов, който сам проведе тази поръчка, очевидно не са направени тези анализи. И аз отново призовам, когато се променя изборния кодекс, той трябва да бъде първо поставен под експертно обсъждане, след това пред обществено обсъждане. Политическите партии, не само в парламента, и извън парламентарните също трябва да участват в този целият процес, защото в целият изборен процес... Не, първо трябва да има обсъждане и хората да си кажат мнението. Точно така. И ключа, отново казвам, ключа към няма да казвам бараката към машината, е самия изборен протокол, машинен, да бъде признат за финален. Това, ако бъде направено, всички манипулации автоматично изчезват и на 15-та минута след края на изборния ден, в цялата страна, ние знаем резултата. Не го чакаме 2-3 дена. И там някой да напасва резултата спрямо неговите си желания. Това е необходимо, може би, желания. На някой да се случи. Оля?
Необходимо е на някой да се случи по този начин. Да, след като не го прилага толкова време, очевидно имате изгода от това. Аз си мислях, докато вие говорите, какво ще се случи с тази временна комисия за изборния кодекс, която трябва да бъде създадена в Народното събрание. Тя е закъсняла тази комисия. Трябваше да бъде създадена преди началото на този мандат, въобще, ако искат да променят изборния кодекс. Аз съм на мнение, че изборния кодекс трябва да се промени за усъвършенстване на сегашния механизъм на машинното гласуване. Това, което ви казах, да бъде признато през, записано, забележете, през изборния кодекс, признанието на машинния протокол. Всяка една промяна... Създаде комисия, като че ли нищо не се решава. И това го има, но всяка една промяна трябва да бъде много добре умислена, много добре обоснована и много добре анализирана. Сега, до края на месеца, да поговорим пак за това, което не е повода за срещата, по инициатива на членове, бивши членове на БСП, трябва да се проведе, както вие казахте, една среща. Тази среща ще се проведе на 29 ноември в НДК. За да тя ще бъде по-скоро свободен разговор. За да обсъдите платформа за лявото в България. Точно така. Трябва да си поговорим какви са левите политики, какво е лявото пространство, кои са левите политици или политически партии. И най-вече това, което ви казвам, кои са основните политики и приоритети на лявото. Да. Защото в лявото пространство определено има един вакуум, една ниша за огромно съжаление в най-бедната държава в Европа, България. Лявото пространство е в това насипно състояние. И затова, разбира се, каквото зависи, този пак казвам, ще проведем свободен разговор. Да. Дали този разговор, доколкото ви разбирам, за бъдещето на лявото, ще успее да привлече повече хора покрай себе си, защото аз... Тук чета имената на хората, които ще присъстват. На някои от тях, защото те са знакови имена за българския политически живот. Румен Петков, АБВ, Татяна Дончева, Георги Кадиев, Симеон Славчев, вие, Майя Манолова, Красимир Янков и така нататък и много други вече. Моето мнение е следното, че ако това обединение се направи на мрежови принцип, т.е. на хоризонтален принцип, не се слагат имената, лидерите отпред, а се слажи всяка една от организациите да бъде равнопоставена, да няма кой е по-полнай. И естествено, голяма част от политическите лидери, които имат, айде така ще го кажа, богат политически опит, минат на втора или трета линия, има сериозен шанс това обединение да се получи и то да се получи на база на принципно обединение, не това, което ви казах, 2 плюс 2 не прави 4, и да има много сериозно добавена стойност. И тази добавена стойност да бъде препозната от голяма част от левите хора в България и не само тях, защото голяма част от формациите тук, които споменахте, са и ляво център. Мислите ли, че този ваш план, тази ваша декларация, доколкото разбрах, която ще приемете, може да бъде приета и от БСП и да работите заедно? БСП първо трябва да израви своя път на промяна. Трябва защото ясно... вие всички сте бивши или настоящи членове така на БСП. Така е, но излизайки от БСП, ние ясно сме заявили защо излизаме от БСП. Аз ви казах, моралният стълб на тази партия беше срина до основи. Трябва да се върнете при болната си майка, след като... Ако поставят морала на първо място и те го направят така, че с реални действия го направят, не да участва в едно управление с Кирил Петков и Асен Василев, през което да се дава оръжие за Украина, в същото време да дигат надпис. Между другото, колегите от БСП направиха уникална реклама на партия Мир, когато дигнаха надпис и стабела Мир в Народното събрание. Но отново подчертавам, трябва реални действия. На думи госпожа Нинова и ръководството на БСП го докарват. Дела трябва. Реални дела. Българските граждани затова не дават повече от 9% доверие вече на БСП. Защото не виждат конкретните дела. От миналите избори бяха сериозно поражение за БСП, но кое даде според вас повод на Корнелия Нинова да внесе това предложение и тя за хартиената бюлетина? Отново казвам... Защото те бяха за машинното гласуване. Не знам какво обърна Корнелия Нинова и БСП на 180 градуса. Защото, ако си спомняте, политическа партия Мир инициира една национална кръгла маса за провеждането на честни избори в България и поканихме голяма част от политическите партии, не кажа всички. БСП беше основен
говорител, участник в тази национална кръгла маса. На тази кръгла маса участваше тогавашния председател на техния национален предизборен щаб, Георги Свиленски, депутат от БСП, да. Т.е. сравнително, да не кажа, едно от най-високите нива в партията. Тогава бяха защитници и радетели на машинното гласуване. Ако си спомнете дори, казаха, че докато не се приеме машинното гласуване в Народното събрание, те няма да влязат в Народното събрание. Ако си спомнете, имаше и такъв призив. Какво обърна на 180 градуса мнението на Корнелия Нинова, трябва да си зададем ясен въпрос. Ясен въпрос на нея трябва да се зададе. Не ви ли се струва, господин Славчев, че след всичко, което се случва и за което говорим, като че ли се помага за една реанимация на ГЕРБ, която тръгна? ГЕРБ трудно ще се реанимира поради причините, които ви казах в началото на нашия разговор, т.е. действията и бездействията на ГЕРБ последните 12 години направиха така, че българското общество да не препознава тази партия като основна и не иска да й дава повече властта в ръцете. Основното, което трябва да се направи, е единението и обединението за това, което си говорим с вас. Какъв период от време е необходим според вас, за да се случи това? На първо място трябва да има диалог. Разговор, който започваме в лявото пространство, така се каже. Силно се надявам, че разума ще надделее над личните така амбиции и претенции на някой, защото на карта е поставена бъдещето на България. Между другото, когато говорим за бъдещето на България, тук трябва да споменем ясно и категорично, че Политическа партия МИР, един от инициаторите, заедно с голям кръг граждани, други политически граждани, организации, да. Политически партии, за провеждането на национален референдум за запазването на българския лев. Или, така да се каже, за отлагането на влизането на България в еврозоната. Това е, да, това имаше и брифинги. Това е ключов, много важен момент. Да. Но тъй като и времето ни изтича, аз предлагам да направим отделно предаване за това. Най-голямо удоволствие, защото да. Темата е изключително да. Важна. Тя не е за 2-3 минути. И е много приоритетна и е сега момента да се говори на тази тема. Ами аз мисля, че всички политици трябва да се откажат от егото си, както се отказаха тези смели хора от 100 000 лева, които предлагаше бащата на Сашко, за да тръгне държавата напред. Тези хора, двама герои, даваха пример на политиците на цяла България как трябва да се действа. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Славчев.